лошо развитие на матча. С оглед това, че цял матч играем с човек по-малко, 1 на 0 не е толкова трагичен резултат. Един гол във Франция може да промени всичко. Не е загубено, естествено, че е много, много трудно, но можехме да изравним, но можеше и да инкасираме още един-два гола. Вратаря ни спаси две положения. Ние също имахме едно чисто, 2-3, които също бяха не лоши ситуации. Мисля, че няма от какво да се срамуваме. Играхме с сърце, играхме за страхотната република. И чакаме с нетърпение втория мач, защото 11 на 11 мисля, че няма да имаме толкова. Не казвам, че ми е било лесно, но ще е съвсем различен мач. Мисля, че ако излезем с самочувствие, можем да се съзвяхме. Да, няма никакъв. Ако днес бяхте 11 на 11, като че ли много трудно Локомотив може да загуби с оглед на играта, която показаха човека. Само Господ знае какво би могло, но с оглед това, което показа Страсбург 11 на 10, смятам, че имахме големи шансове да достигнем до позитивен резултат. За съжаление, така се развивача. Още по-лошо, че след червения картон веднага инкасира пазъл и стана изключително трудно, но реагирахме правилно, борихме се. Не смятам, че сме допуснали кой знае колко положения, пак казвам едно или две. Положение за бързите им нападатели, но неизбежно е, като съм преди, че цял матч тичахме 10 на 11 срещу отбор като Страсбург с добри футболисти. Средата имаха доста добър футболист, който разпределяше много добре играта. И във Франция ще е различен матч. Надявам се да не изглеждаме както в Словакия, да излезем с много повече самочувствие. Няма от това вече какво да губим. Каквото и да стане, мисля, че по-вид може да се гордее с нас. И аз също се гордея с отбора си. Как видя двете спорни положения? Червения картон и това дуспата. И двете бяха дадени в полза на французите. Не съм гледал още, но ситуацията за дуспата, мисля, че му се ударя на защитника в ръката. Трябва да погледна. Ако му се ударя, ако му направи движение на ръката към топката, трябва да го дуспа. Нормално е, ако имат бюджет 50 милиона. Нормално е леко да се покрива когато. Не мисля, че мога да обвиняваме пълно сетията. Мисля, че Милош беше близо до ситуацията. Не съм сигурен дали можеше да спаси нападателя да не излезе само по вратаря, но така е преценил. За съжаление, мисля, че може да се трактува ситуацията по два начина, да е неприятно за нас решение, но това е футбол. Видяхме, че в Търнава подобна ситуация също беше оцелена в наша полза това, така че не мисля, че можем толкова да се оплахнем от съжаляване. Трябва да е ситуация. Ако имало дуспа, наистина, при един на един, нещата можеше малко да се променят, да направим по-голям натиск и така с по-голямо самочувствие. Единствено, съжалявам, че не можахме да зарадваме страхотната публика с един гол и с позитивен резултат. Тази игра и с тези фенове, може ли Локомотив да мисли за нещо повече в първоначалото? Ние това си говорихме сега с адвоканта, че ако всеки матч с стадиона е такъв, само с публика ще ги побеждаваме. Просто наистина, уникална атмосфера, цял матч не спряха да ги подкрепят, да викат. Отдавна съм се чувствал толкова горд, че съм Локомотив. Просто огромно благодаря искам да изкажа от името на целия отбор. В такива моменти наистина съм горд, че съм израснал в този.